50-то ниво съм, брат. Чакай. Пак. Пак. О, къде бе? Чакай. Леле, тук е пълна... пълна забърквация. Един крит, че може ли да му удари нещо? Така. На какво да го развиваме, човек? На Армс Фюри? Падна ми. Падна ли ти? Аз го взех. На мен не, на мен нещо не ми дропва. Ей, нищо, следващия твой пайк. Разви го на Армс. На Армс, да, чакай. За Блейдсторм. Чакай малко сега. Това. Супер. Атак пауър 1 на всеки 100 армора. Значи това е с 3-4 атак пауър отгоре. Супер. Какво трябва да... Падна ли ти? Да. Арсас, парсет, мали това парсет е голямо лево, давай нападай. Давай. Леле, мисля го, братле. Трудно ще го убием това парсет, ма. Спокойно, мен ма доджва. Ма, 43 му критам, дууу. Леле. Нещата са много сериозни. Много умря. Така, някъде друг от квеста някой. На мен пак не ми падна нищо. На мен също. Тия прасет са бахти ядници. Паяка, братле. Не ми трябва паяка един, така че ще сме ги събрали. И на мен един ми трябва. Леле, 56 крит. Трябва между другото да отидем до това. Да отидем до някой имейл бог, за да видим дали имаме почта, че от доста време не сме снимали. И трябва да се върнем до село, защото те квестове са много за голям левел, човек. Там трябва да има още 10 лева. Като сме качили 10, трябва да има за... Али това пресе ще... Мали това пресе 15 лева, бе. Давай, брат. Чакай, си пусна един еликсир. Така. Аз го мислам. Спокойно. Спокоен трябва да бъдеш и да не ме оставиш да умра. Давай, аз съм преклено спокоен, но... Май ще умреш. Хилва има, бе. Чакай да ми се открие хилва. Бе, хилва има, бе. Могни, бе. А, тоя хил те прекина. Трябва да има... Между другото, оп. Май ми падна. Не. А, е тука тия, паяте си. Не. Добре, айде. Няма мана, човек, чаквай. Спокойно, бе. Тука тия още не могат да ме притиснат тия, бе. Ама трябва да напълна маната. Пълняваш, ще се бия с тях. Падна ли? Нищо, брат. Аз ще припаткам и другия. То, квест, капам. Не, тука дропа е много малък. Иди, имам някакъв спад във фреймрейт в момента, където... В пътя ни влиза направо. Единия 10-ти, брат, левел. Да си. Точно сега ли трябва да звънни телефона, брат? Ти ли си? А, стига бе, човек. Аре, бе, нищо ми не падна. Така. Оставям телефона. Айде да ходим за... Али, па, там мечка да притичва. Чакай сега, нито какво име да правим, бе? Давай да ходим за прасетата и за паяците, бе. Това толкова е, си го правим една година. Ми това наистина ще го правим една година. Давай да отиме да връщаме другия, давай. Давай да идем другия, да. Затова ще се върнем по-нататък. Дай това пресе си проми късмет. Тук на късмет ми се види. Оле, 66, брат. Аре, 62. Обикновено удар, не крит. Аз съм бил по 3,40. Явно, нищо прак, нищо. И си отиваме натам към квеста. Давай. Работата е много сериозна, брат. Леле, викам, къв е то на тоя... Къв е то тип на тоя козел, бе, брат. То било френдли таргет. То от нашите. Дай да припукаме и мечката да пробваме. Припукаме, ама там има и присенц. Той не е агресив. Леле. Бам. Добре. Чакай, пак падне нещо. Аз не, мечката... Аз мечката още нищо не съм взимал. Аз също. Нищо няма. Ми падна някакъв зъб, ама за нищо не става този зъб. Давай да тичаме направо. О, тук какво има? Не ме интересува какво има. Пещера. Натам. Къде си зацепил? Леле, брат, какво се случва? Кво? Тук е гризли бер. Бягай. Има минерали, ама са много рисковани да ги взимам. Минерали? Алгас Стейшн. Оп, тук има много квесто. О, да. Клемо сел. Има тук. Майче имаш. Лохмодън. Тук май има едни големи скали. Ти не видиш ли, брат? Между другото бяха питали Фаска дали
Джуджета ни избиват някакви комплекси с тия големи сгради, брат. Ти какво не, не избиват. Мислиш ли? просто статиите трябва да са големи. Да, да. Колкото по-голямо, толкова по-добре. Айде бе, къде е това, кой бе? Ех, тия стълби гадни. Мале, не мога ги кача, май съм пиян. Архитектурата обаче е супер. Все едно ти го строил. Нали? Взе ли нещо клесото е? Взех, ама... Яс. Ама не съм. В Stormwind. Леле боже. После. Да. Добре, чакай тук долу видях армор такова. Не, то не е за мен, това е мел. Къде тук има някъде мейлбокс, чай да видим, има ли? Отвън, мисля, че. Аз няма е писма. А, чакай, тук има. Стой, бе! Убе! Гори има квест, бе, брат. Ами аз съм го взел. Взе ли го, бе? Боже господи. Тук май мейлбокс, това за дънтено сърце няма. Айде, май. Ние тук дойдяхме, добре. Дойдяхме. А, не сме тук дойдяли. Ай, излизай, бе, къде си? Мейлбокс няма, нали? Не, се връщаме се в главното село. Ми хубаво ще е да ме изчакаше. А, тук му опечаткаме прасета и да видим тук ли ще има по-голем късмет, все пак това далече. Добре, давай. Пет га толкова сте го събрали някога. Не, просто това вече е абсурдно. Да, изкуството да мислиш. Али, това ли ми е на Рина? Раз. Нещо? Нищо. А, падна ми на мене. Еми ето. Айде, продължаваме. То трябва да събираме месо. Е, да. Аз нямам още от тия мечки и не ми е падало още. Silver Stream Mine. Е, това е. Тук ще работи като миньор. Да, само аз съм за тук. Да им развивам дихателните способности. Аре, бе, какво стана с това? Моля, брат. Падна пак. Бали, като остава, бе. Аз взимай го, взимай го. Това ледра си го вземе, ако искаш да го сложиш. Аз го вотнах, ама... А, чакай, чакай. Е, не брат, моето е по-хубо. Дай ми го да го дизенчантна. Ето. А, моя став е по-добър. Така. Дизенчант. Оле. О, най-накрая започвам да развивам пътища. Е, това е. Леле, Боязор ще видим тук, брат. Прекини го това паяче, бе. И то хубаво, ама мислам го много жестоко. Ох, това не трябва да го правя. Мечката. Брат, с два удара му вкарах 110 демич. Катрия. О, копър рот, създавам го. Ти какво правиш, бе? Ти играеш ли, какво правиш? Да, бе, създавам тук неща. Да, виждам. Албус Дъмбълдор. О, мога да си енчант на нещо. А, пак ми падна. А? Три съм вече. Три? Да. Ай, бати работа. Ти колко си, едно ли си? Едно. Е, значи само на тебе ще ти пада. Падна ли ти? Едно. Е, аз съм от парсетата съм... Нула. Е, това е. Тебе ти вързва, брат, много. О, определено. Дай от парсетата сега. Почти го изпълнихме този квест. И представяш си, брат, да ни даде... 200 XP. Падна ми. Ай, стига, бе. Кво ти падна? Паднаха ми черва. Защото падна ми, брат. Мой се тълкува по много различни начини. Опа, аз ги събрах паяците. Падаха ми, за да бите долу. Давай, но ти сега трябва мечки. Сега мечки ти две. Ти всичко ли си събрал? Не, ми трябва 3 сенца. Добре. И спайдери. Спайдермен. Нищо, брат ми. Нещо, ама нищо. Тук имаме още един квест, сега да видим какво имаме да правим тук долу. Някакъв майнерс гир. Качай си енчант на брейсера. Е, тук долу мина ли ще има, какво ще има? Пет хелт. Охо, мечката. А ти си енчантваш айтемите, а? Ага. Е, това е. Моля ли да енчантнеш някой мой? Моля, ела. Чакай. Моля да не стане така да ми иска по-голям стат. Ти дава? О, още едно, брат. Добре. Дай си сърцето на който искаш ти. Дай си брейсърката. Брейсърката.
Е, да ми я върниш, крадец. Не, не ми я давай така, служи ми я долу. Да, бе, да, бе. Чакай, бе. Виж какво съм магиосник, бе. А, взимай си я. Ей, какво сега, какво стана? Ма не, бе. Я дай пай, бе. Май ги изхарчи, бе. Не, не съм ги изхарчил. Бра. Аре, бе. На. Той е така. Давай. Ама, нали сега ако дам трети, ще я дам на тебе, бе? Нема ми я дадеш, давай. А? Магиосник съм. Ааа, даваш ти едно лемичан, ще искаш ли? Не, нямам. Искаш ли, викам? Имам само за брейсърка, трябва да я тренирам за повече неща. Е да, ма дава 5 хелт, какво? Е, па дай, моите. Екстра, екстра. Добра комбинация се получава. Леле, тук сме в дълбините на мините, брат. На мините полета. Смятай. Бум. Не, нищо няма. Давай към мината долу. А тя тази мина къде е точно? Никой не знае. Чай, че сътворявам тук неща. Фи са тия, бе. Я да го пробвам това. Това са... Миньори. Това са... Тунелни плъхове. Чинкосентото трябва да ги биеме. Тунелни плъхове. Ме да ли го прикинем, той е по-добър. Ма къде тръгна да бяга, бе? Има ли нещо вътре? Копърки. Леле. Е, тук е, тук е мината. Майнърс, гир. Това не е червен тоя квест. Не, назад е мината. Къде е назад, бе? В смисъл е тук, е тук е самия квест. Чай припадка ми първо мечката. Ете, мината трябва да е тук, преди тия те. Ааа, сега го ядахме, брат. Причатаха ни двама. Не сме го яли. Давай. Нанеси интересни повреди, Георги. То дали не е луд? Причатка ли го? А, не. Прикини го, бе. Бе, чакай, че го доджвам. От тук виждам стените на Ерихон, между другото. Аз виждам пък името на епизода. Как? Нанеси интересни повреди, Георги. Ела. Ела насам. Ела, идеме до стените на Ерихон. Къде ще ходим, бе? Чакай да си изпълним квеста, бе. До стените на Ерихон! А, момче, да си изпълним квеста първо. Погледни, бе! Тук са стените на... Това е бенд, бе. Това е бенд на бобри, бе. И аз какво да направя, брат? Леле! А, ето още един бобър, бе. А, ела да си изпълним квеста, бе. Е, той е тука, де? Не, е тука, е тука горе. Не, тук е. Искам да видя какъв е то майнърс гериал. Да, прибихаме, бе, Георги. Бай, Георги. Нанесоха ми телесни повреди. Къде са тия гири, бе, човек? Дали от тия дроп, а? Е, не знам, ама избирам багаж. А, не, не го избирам. Искаме то да дойде, мога. Уф, човек, трябва да идеме до това, бе. А, сега го ядах, брат, яла, бързо. Брат, Георги, писано ние идеме до тия стени на Ерихон. Абе, къв бат Георги, го чупиха от боя, идвай. Чакай, бе. Прикини го, бе, тоя слаб. Сега, че пия буза, бе, за възвръщане на мана. Бах ти, пи, че това ми чупи кефирицата. Така. Шлас! Ела сега до стените на Ерихон, моля те. Абе, моля се аз па да играем първо малко. Ще идиме сега след малко. Ама... Ще идим, майде. Ама в епизода трябва да идем до стените на Ерихон. Ще отидем, бе. Ява сега да ги изнесем тия да видим какво трябва ни пада. Абе, трябва ни пада такива, бе. А, сега го ядахме, това ни беше правилно. Задушавам се. Приби го то. Аре, бе, нещо няма. Чай, тук съм много узган. Ето го дръпни го по някакъв начин. Можеш ли? Шлас! Шлас ли? Ей, на гъбът ми! Леле! Айде, бе! За какво те гонат тебе, бе, брат? Защото най-добрия. Прикини ги, бе! Еми, чакам да ми заеди това. Тъндърклапа. Леле, колба! Блях! Майко, брат! Тие ни не камариха, бе. Я, млеко! Мляко! Абе, не нарива и мене, бе. Мляко от коза. Не, мляко от бобър. Това е бобър, ти са бобри. Оф, човек, да идиме до стените на Ерихон. Абе, стига с той Ерихон, чакай да си изпълним квеста, бе, човек. Оля, къде е изчезна то? О, пропадна, той е сега, че са бобри, видри са.
Те са бобри, Георги! Виж го, излиза изпод земята! Къде бе? Из дупката те стреля, бегай! Ааа! Ева тука! Това фръкна бе! Абе, тук къде фръкна бе! А, това хиле бе! Това е това птица! Ой, не мога. Ай, какво има тук в това съндъчи? А, боже мой, никъде пак. Кистия квестовия, брат. Ей, лемур такъв. Трябва влезе бе в пещерата бе, ла бе, ла, от другата страна бе. Това пещера бе, брат ми. Те причаткам бе, близо до стените на Ерихоне. Ох, това сте не виждам. Стените на Ерихон и като си покаваме на бента с бобрите, ще е много яко. Ти си бати филмара, брат. Ай, тук бе. Виж стените на Ерихон отстрани. Ела от тук, да ни налазат тия. Ама ние сме прости, а? Ами ти си прост. Долу има минерали, айде да ми ги вземем. Да няма ли бобри? Айде се чукате, ще ни наринат яко обиди. Сега че наприбият. Тие са бобри, бе. Какво правиш, момче? Ме ми се види, че това пещерата и трябва го събираме просто. Не да, ги... да, това са едни съндъци, сетих се сега за какво става въпрос. Седи си, бил. А, ябълки. Да се задавиш да нос тях. Пати проклетник. Ето ги. Ето ги! Ей го! Ей го, дей го! Куфарите на Ерихон, клещите са мои. Какъв си ти бе? Ето тук, тук. Абе, какви си ти мини бе? Леле, братко, тук няма нищо. Леле, бат Георги! Стой! Сдушавам се този път, сериозно. Чакай, не дай да мърдаш много. Аре, прикини ги бе. Мали, бат Георги! Хилвай ме, брат, искам да ме хилваш, молец! Молим ти се бе! Бат Георги, не искам себе! Кюбе, мъжа се бе! Бегай, бегай, бат Георги, бегай! Бат Георги, умитаме се! Бат Георги! А, куфари! Майко ни мога, брат! Айде стоим да чакаме, тук си вземи четирите куфара, да читним бе, човек! Ние читваме! Леле, епично! Предлагам ти да влезем пак на този път по-скришно. Айде! Чакай да изчакаме куфарите. Няма ги чакай бе. Чакай бе, така може да се взем цялата. Ще минем с кришо. А, тук има дупка бе. Тук има храм бе. Друга е такова за мен. Оле, тук, дай, качи се отгоре бе. Тук има вода бе. Абе, леко се не... Айде. Леко се не филнеш, огряна как си се сплатил. Лъзгам се, вика. Изгам. Лайк на сервера. Ай, стига бе. Да, това беше от този епизод, дами и господа.